И така искам да представя новата продукция на Митко Корган. Песента за казиното специално за радиото Рудка и за Мишлето и също така за Мариан Черния. Ех, това казино бе! Забранява да влезеш в казиното, че парите си ги вкарваш там. Отиваш после на работа и се връщаш с нулата. Забранявам да влезеш в казиното, че парите си ги вкарваш там. Отиваш после на работа и се връщаш с нулата. Пари събира нямаме, в казиното ги вкарахме. Всеки ден сме там и не отиваме на работа. Пари събира нямаме, в казиното ги вкарахме. Всеки ден сме там и не отиваме на работа. Или взимате, или давате, ако не спечелите се сърдите. А пак ако вземете, се кефите навсякъде. Или взимате, или давате, ако не спечелите се сърдите. А пак ако вземете, се кефите навсякъде. Мариан Черни е добро момче, ма не слуша никого, ле. Отива там той сега, за да си даде парите от тях. Ех, това казино бе, ех, това казино. Ех, Мариане, спри се бе, че вече си лошо момче. Пари събира имаше, а сега нямаш за кафе. Ех, Мариане, спри се бе, че вече си лошо момче. Пари събира имаше, а сега нямаш за кафе. Ех, това казино, ле. Живота на хората изяде бе, парите, които взимаме, в казиното ги хвърляме.